Бяхте ни във вихъра на страстите. Онези страсти, които не се задоволяват с предизборни или след изборни резултати, а търсят удоволствието и щастието в сезонността или в онези продукти, които можем да открием в магазините. Представете си, есенно време вече на пазара или по-скоро сега на пазара могат да бъдат открити тиквички. Затова Роската ще вземе риба и ще направи една фритата. Едни пърженки с риба и с тиквички, които са феноменална лека и бърза комбинация. Докато моята нова гордост, нашата колежка Вили, която, както знаете, присъства тук лъчезарно на екрана на Българска национална телевизия, ще продължи темата на тиквичките, но тя ще ги загърне в Корея и ще ги направи на нещо подобно на баница, но по-скоро не в български, а в средиземноморски стил, защото вътре ще има сушени домати и още той уной. И така, насладете се на една сезонна версия на Бързо лесно вкусно, където моите колеги ще ви представят всички онези красоти на феноменалната есен. Фритатата е лесен начин да създадете нещо вкусно и питателно за нула време. Росен ви дава идея как да я направите специална с рагу от сьомга и малко зеленчуци. Здравейте, скъпи приятели! Какво съм ви подготвил днес? Тук, в тенджерката, съм си сварил за 20-25 минутки рагу от сьомга, тъй като от време на време ни се налага да транжираме някоя сьомга, голяма 5-6 кг, да направим на тип пастърма от сьомга. Остава ни рагуто, което си го замразявам. Сега ще видите. И друг път сме ви готвили такива рецепти, но имам глава, гръбнак, коремната, по-мазната част от сьомгата, всичко е тук. И ми хрумна да направя именно с тази риба и тиквички един голям омлет, нещо като фритата, който съм убеден, че ще стане много вкусен и ще е абсолютно достатъчен за 4 човека. Единственото нещо, което трябва да сте си направили предварително, е да сварите рагуто. Този бульон в случая аз няма да го използвам, но месото е чудесно. Оставям го малко да поистине, за да мога хубаво да го отделя от костите, от кожата, от мазните части на корема. Те не ми трябват. Трябва ми чисто, вкусно месо. Колкото и добре да съм транжирал тази риба, без да се престаравам, извадих някъде около 300-350 грама чисто месо. Без пластини, без кости, без кожи, без каквито и да било неща, които не трябва да фигурират. И така, оставям го на страна. Това беше най-трудоемката част от днешната рецепта. Другото нещо, което съм си приготвил, е една голяма тиквичка. Режа я на две, след което ето по този начин на тънки филии. Идеята е да има равни части от кората, от месестата част и от семките във всяко едно парче. Ето така и така. След което нарязвам напряко, за да получа ето такива триъгълници. Не случайно режа по този начин тиквичката, за да може всяко едно парченце да до голяма степен да запази цялостта си. Тиквичката е някъде около 400-500 грама. Голяма е. Приготвям си всичките неща, защото от тук нататък всичко ще се случва доста бързо. За вкус една
две скелитки чес. Нарязвам по този начин. Имам малко червен лук. Горе-долу около една четвърт от главата. Нарязвам го наситно. Ето така. И тъй като почти съм готов с рязането, пускам да ми загрява един такъв тиган. Не случайно съм избрал тиган, който няма тефлоново, няма незалепващо покритие, за да мога да го нагорещя много и да запека хубаво тиквичките и доколкото е възможно те да не пускат водата си. Сега ще видите. Другото нещо, което ще сложа за пикантност, е една люта чушка, шипка или халапеньо или рибка, каквото имате под ръка. Махам семките, нарязвам наситно, за да може да има много малки парченца и да се разпределят в цялата фритата. Така. И ми остават копър и пресен лук. Тях ще сложа в малко по-късен етап. И така. Две, три супени лъжици зехтин в тигана. Ще сложа и една лъжица масло, горе-долу 15 грама купче масло. В момента, в който хубаво се сгорещи всичко, слагам тиквичките. Нека температурата, нека котлона бъде на максимална степен. Ако вие готвите на котлон на ток, не е достатъчно силен, сгответе тиквичките на два пъти. Идеята е да ги запържим добре, да останат, да запазят целостта си. Виждате колко бързо започват да се запичат. Тъй като аз готвя на газ, температурата е много висока, слагам и останалите тиквички. Това ще бъде един омлет без въглехидрати, много лек и приятен. Разбира се, ако нямате рагу от сьомга, можете да направите този омлет с всяка една риба, филе. Можете да направите и с кумрия, стига да няма кости, можете да направите с хек, с мерлуза, с риба треска, вече дигаме нивото. Въобще с риба, която можете да намерите в съседния магазин. Задължително, без никакви кости. Можете да я сготвите предварително на пара или да я запечете във фурната и след това да я накъсате и да я сложите към омлета. Аз я правя с сьомга, защото просто това имах в фризера. Виждате как вече равномерно започват да се запържват тиквичките. Слагам чесъна. Чесън и тиквички. Очаквано добра комбинация. Разбърквам ги 2-3 пъти, след което слагам лютата чушка. Пак разбърквам. Тук за момент оставям тиквичките без изобщо да ги бъркам, поне за 2 минути. Когато се запекат добре отдолу, ще ги превъртя веднъж 2 пъти, за да се запекат и от другата страна. Въпреки че ще сложа червен лук, за накрая ще оставя няколко стръка пресен лук и нещо, което много си отива и с тиквичките, и с рибата. Това е свеж пресен копър. Нарязвам ги заедно, максимално наситно. Идва време за ето това. Виждате как вече стават златисти от всякъде. В този момент слагам и червения лук. Много е важно да не слагате всичко заедно в тигана, защото ще стане яхния. Не целим това. Отделните продукти трябва да са в кондиция, да са запържени, което ще им придаде много вкус поединично. Ето така, почти са готови. Затова взимам една купа
На това количество смятам, че 5 яйца ще са ми достатъчни. Общо взето по едно яйце, яйце и половина на човек няма нужда от повече, тъй като имаме доста тиквички, имаме и не малко риба. Ето така. Леко намалявам огъня. При яйцата ще сложа около 100-150 грама максимум заквасена сметана. Тук вече мога да сложа и малко сол. При тиквичките слагам черен пипер. При яйцата също. Разбърквам. Ето така. Без да се стремя да правя всичко на хомогенна смес. Ето по този начин. Нека има малки топченца от сметаната. Още по-добре. И вижте сега. Идва момента, в който слагам малко сол на тиквичките. Изсипвам рибата. Тя е абсолютно неовкусена. Слагам и на нея малко черен пипер, сол. Разбърквам. Засилвам леко котлона. Аз бих пробвал как е на вкус. Много вкусно, наистина. Капки лимон за свежест. В този момент ще сложа пресния лук и копъра. Ето така, за да са до голяма степен в свежо състояние. Тъй като искам рибата, както съм я обезкостил, да стои на по-големи парчета, няма да бъркам повече. В този момент наливам вътре яйцата с заквасената сметана. Всичко е поединично овкусено, видяхте. Леко правя ето така. От тук нататък има два варианта. Слагате капак и изчаквате около 3 минути на тих огън готвите, за да се сготвят яйцата и да бухнат. Обаче по-лесният вариант. Изключвате котлона и слагате в гореща фурна 200 градуса за около 3-4 минути. Виждате ли? С едно рагу от сьомга, с 5 яйца, една голяма тиквичка, малко лук, чесън, пресен лук. Всъщност ще видите след малко за каква вкусотия става въпрос. И така, нещо много важно. Недейте да препичате тази фритата. Вижте колко вкусно изглежда. Хайде, прекара 5-6 минути във фурната. Но трябва да я печете до това състояние. Леко да бухне. В никакъв случай не продължавайте, защото ще изсушите рибата, тиквичките, всичко останало. Оп. Мисля, че моята идея за фритата с главен участник тиквички и рагу от сьомга е готова. Няколко яйца, копър, пресен лук, малко чесън и 15-20 минутки старание. Това беше моята рецепта за днес. Нямам търпение да ударя лакти и да пробвам тази фритата. Пробвайте я и вие, за да разберете, че бързо, лесно, вкусно е вашето предаване. Чао!
сега е ред на Вили, която има пъстра идея за баница, в която ще съберем вкуса на есенното плодородие. Вижте рецептата. Здравейте! Днешната рецепта, която съм ви приготвила, е много класическа. Всяка една домакиня вкъщи прави баница. Този път обаче съм ви приготвила нещо много по-различно. Ще сложим вътре зеленчуци, ще сложим картофи и ще стане много хубава и цветна. Баницата е много традиционно нещо. Нещо, което може би повечето от нас се ограничават в това да я направят класическа, с сирене и по традиционен начин. А баницата всъщност предразполага да направим нещо различно, нещо цветно, може нещо сладко дори. Така че не се страхувайте да експериментирате на тема баница. Днес съм си приготвила най-различни зеленчуци. Имам тиквичка, имам чушка, червен лук, бял лук, морков, сушен домат и картофи. И сега ще започнем с подготовката на зеленчуците. Започвам като си режа чушката на слайсове. Като имайте в предвид, че тази баница би се получила страхотно с праз. Това е една страхотна и любима комбинация. Знаете, на бъдни вечер всеки обича да има баница с праз на масата си. Празът е един зеленчук, който придава една много приятна сладост на всички ястия. Така че не се колебайте да го включите и в тази баница. Аз продължавам с рязането на зеленчуците. Някои от вас може да се чудят защо използвам различни видове лук. Не е ли едно и също? Ами не. Всеки един лук си има свой чар. Всеки един лук си има различен вкус. Някои са по-пиперливи, други са по-сладки. Затова съм използвала и ще използвам всъщност вариация на лукчета. Преминаваме към червения лук. Режа и него. Всичко го режа по един и същи начин. И след това ще го добавим към нашите кори. Нарязвам и моркова. Него го режа възможно най-тънко, защото най-бавно се готви. Режа го по диагонал. Иначе ще станат едни ситни малки кръгчета, които ще се чудим как да сложим между корите. Откакто дъщеря ми ходи на училище, се опитвам да експериментирам в закуските, защото всеки ден трябва да приготвим нещо различно, което да си сложи в кутията за обяд. Така че мисля, че тази баница е всъщност една доста добра идея за обяд за училище или за обяд в офиса. За тези от вас, които не искат много да режат, можете да си настържете тиквичката и моркова. Няма да се получи същото като консистенция, но все пак на вкус ще е супер. Продължаваме с картофите. Картофите ги беля, като можете и да не ги белите. Зависи от самия картоф. Този ще го обеля и след това ще го нарежа като останалите зеленчуци на кръгчета. Продължаваме с рязането на картофите. Както вече ви казах, картофа го режа на кръгчета, както всички останали зеленчуци. Не се притеснявайте, можете и да ги настържете. Така, подреждам си всичко пред мен, за да не пропусна някоя съставка. И сега идва по-интересното и по-любимото за мен, реденето на самата баница. Като преминаваме към корите, аз ще използвам фини точени кори. Аз съм избрала фините точени, защото според мен става по-лека самата баница. При дърпаните кори и при тези, които са тип къпани, самата баница е доста по-плътна и става по-хрупкава, може би. Но пък ако предпочитате тях, може да ползвате и тях. Така, взимаме си две кори и леко ги правим на хармоника. Ето как изглеждат. Можете да видите. Сигурна съм, че сте виждали такава баница. Не е нещо, което виждате за първи път. Ето така, оставяме да има въздух, защото все пак между корите трябва да сложим и зеленчуците. Бързам да ви кажа, че тази баница е с заливка. Да не си помислите, че нещо и липсва. Да, наистина, нещо и липсва заливката. Първо, естествено, ще запечем корите с зеленчуците заедно. И след това ще продължим с заливката. Сега ще сложим баницата да се пече, след като наредим всичко. И след това ще я извадим, ще сложим заливката и ще я допечем. Така че отнема малко повече време. Може би трябва да си отделите около час за приготвянето на баницата, но пък ще си заслужава, обещавам ви.
Само във вътрешната част на баницата сложих двоен пласт кори, след това продължих с единичен пласт, за да може да се отвори повече хармониката и да можем да сложим повече зеленчуци вътре. Можете да използвате всякакви тавички, които са ви удобни, не е задължително да е кръгла тавичка. Може би ще сложа още един слой. И ще приключа, т.е. трябва ни половин пакет с кори. Ето така, тези ги прибираме, за да не изсъхнат и да можем да ги използваме и за нещо друго. Сега, стигнали сме до момента, в който ще започнем да редим зеленчуците. Няма абсолютно никакви правила в реденето. Редите ги както ви харесва и както всъщност намерите за добре. Най-важно е да има от всички цветове, да има от всички зеленчуци и просто да ви е приятно и на душата, и на погледа. Най-важно е да се забавляваме докато готвим и да ни доставя удоволствие. Затова не се притеснявайте от абсолютно нищо. Не трябва да се страхувате да готвите и да експериментирате с нови неща и нови рецепти. Ето това е. Сега сме готови да овкусим лекичко с сол и пипер и малко зехтин и след това я слагаме да се пече. Взимам си солта, слагаме на око една щипка, за да може леко да овкусим зеленчука. Така. И съвсем малко пипер. Можете да не слагате пипер, ако е за малки деца особено. Не са голям фен на пипера. Така, сега малко зехтинче отгоре. Съвсем лекичко. За да има все пак някаква мазнинка. Така. И го слагаме да се пече. Слагаме да се пече на 180 градуса за 20 минути и след това заливаме с нашата заливка. Баницата ни изглежда прекрасно до този момент. Хубаво са се запекли зеленчуците, а сега е време да направим нашата заливка. Между другото, осъзнах, че съм забравила да сложа сушения домат на баницата. Той добави един много хубав средиземноморски вкус на самото ястие. Но никога не е късно. Сушения домат така или иначе си е вкусен дори в такъв вид, ако го сложим. Не мисля, че ще е проблем, така че ще го сложим тук-таме, за да добавим един допълнителен вкус към нашето ястие. Слагам го, а след това ще си направим и заливката. Надявам се, когато си купувате сушени домати, да използвате и зехтина, който остава в буркана, защото той е супер ароматен и можете дори да го добавите и в този момент. Съвсем малко да довкуси всичко останало. Слагаме ето така. И сега е време за нашата плънка, заливка или както искате я наричайте. Слагам 3 жълтъка. Вътре взимам си една телена бъркалка, с която ги разбивам. Овкусявам жълтъците с малко сладък червен пипер и чесън на прах, като ще сложа и пресен риган. Ако имате магданоз, можете да го използвате, защото магданоза може би е най-използваната прясна подправка в нашата кухня, заедно с копърът, разбира се. Смесваме всичко заедно и започваме да добавяме млякото. Използвам една чаша мляко, която добавям към жълтъците. Разбъркваме хубаво. След това ще добавя и пресния риган. Много обичам мириса на пресни подправки, независимо дали ще е магданоз, дали ще е копър, дали ще е риган, босилек. Също придават страхотен вкус и аромат на всяко едно ястие. И така, готова е заливката. С черпак ще я залея, защото ще ми е по-удобно да разпределя навсякъде. И след това трябва да върнем да се запече за още, може би, 30 минути на същия градус. Както знаете, баницата ни е гореща, заливката ни е студена. За да попие равномерно, трябва едното нещо да е горещо, другото да е студено. Дали баницата ще ви е студена, заливката ще ви е гореща, което в случая няма как да стане заради яйцата. В случая баницата ни е гореща, заливката ни е студена. Сега ще го върна да се запече за около 30 минути и сме готови.
И така изкарахме баницата от фурната и сега е време да я нарежем и да я сервираме. Можете да я нарежете на колкото искате парчета. Аз я режа по принцип или на 6 или на 8. В случая ще я нарежа на 8 парчета. Така изглежда нашата баница. Надявам се, че ще я опитате и вие. И до нови срещи! В днешния епизод видяхте фритата с йомга и тиквички, както и баница с есенни зеленчуци. Тези, както и много други рецепти, може да откриете в страницата на Бързо, лесно, вкусно в сайта на БНТ, Инстаграм и Фейсбук.